Люто да вкарат. Боги, я виж! Айде, Васко! Айде, Наско! Айде, Васко! Айде! Боги, кое е твоето? Иду! Да, Кой беше Васко? Я кажи кой е Васко. дай сега, мама, да Я виж какви са хубавите. стига, мама. Ой, Теги на там бе. Това ще Меки почне да ушец. ти смуче яки пред Бегате на гласа, ще дойде. Татко, да не би само печела нещо. Що че ги стане? Дай, мама, така. Моля ти, ще се напълни първи. Oye, sí, yo lo sé. Oye, fuck. Oye, vuelve, Mara. Айде, ходи и те ще дойдат по тебе. Айде. Айде, го Oye, Bogi, güey. Айде, взимай Петя нагоре. Айде, Петя. Айде, Петя. Vamos, Pepe. Айде, тръгни ти и Петя ще дойде с тебе. Айде. Айде, Петя. Виж къде е Бог. Видели? Видели Изабела какво прави? Изабела е слугата. Пред тебе е Васко. това малкото Васко ли? Да, това Е, Васко. О. Айде на тука да не... Ела на тука, за да не ги блъсне някоя. Билеш, айде, стига. Ще помни това бе направо. Мемори карт фул. Тя колко е голяма? 4... И всичко пак е това.